Добре дошли с нас на едно кратко ретро пътешествие из София с Мерцедес. Ретро Мерцедес. Нова инициатива в София. Прямо за малкия той не се убил такива работи. Еми да. Мираме се в ретро автобус. Нещо, което не е чак толкова ретро за нас. Здрав автобус, но все пак разчасал, но пък виж седалките са реставрирани според мен на ретро автобус. Автобусите и трамваите ще се движат 12 до 5, като ние хванахме първия ретро автобус Мерцедес. И От газари. И на всеки кръгъл час ще тръгват от Александър Невски ретро автобусите и ще обикалят Кажирче центъра за един час, колкото разпрах с начална крайна спирка Александър Невски.